госпожо председател, уважаеми колеги. Спешните състояния при остри екзогени отравения при деца се изявяват с кома, екзотоксичен шок, делири, конвулсии, увреждане на органите на дишането, увреждане на кръвта, увреждане на киселинно-алкалното състояние, синдром на Менделсон. Както казахме, на комите е посветена отделна презентация, затова преминавам направо към екзотоксичен шок. Видовете са следните: шок при увреждане на централна нервна система, шок при увреждане на сърдечно-съдовата система и хиповолемичен шок. Шоковите състояния при увреждане на централната нервна система са централно обусловени и периферно обусловени. Централно обусловени е неврогенен шок вследствие директно увреждане на дихателния, вазомоторния и терморегулаторния център. Наблюдава се при отравяния с невротоксични нокси, основно церебродепресивни, рядко и при тежки отравяния с невровъзбуждащи субстанции, а именно сънотворни и противоепилептични медикаменти, транквилизатори, опиати, невролептици, алфа и бета адреномиметици, алкохол, петролни деривати, органични разтворители. Периферно обусловен неврогенен шок при силни болеви усещания наблюдава се при някои отравяния, например с корозивни субстанции. Кардиотоксичният шок вследствие директно увреждане на миокарда наблюдава се при отравяния с сърдечни гликозиди, трициклични антидепресанти, антихистамини, алфа и бета адреномиметици, антихипертензивни и антиритмични медикаменти, ксантинови производни, кокаин, чемерика, пестициди, зелена мухоморка. Налице е токсична микардиопатия, като нарушенията са от дегенеративен тип, с клинична изява, ритъмни и проводни нарушения или остър токсичен инфаркт на миокарда. И двете състояния водят до остра сърдечна недостатъчност. Директно увреждане на вазомоторния център в продълговатия мозък при отравяния с церебродепресивни нокси. Вазомоторен шок следствие увреждане на малките съдове, артериоли и венули. С увреждане на централната нервна система се наблюдава и нарушение иннервацията на малките съдове. Пример за това е интоксикацията с арсенови съединения. Но може да се наблюдава и директен токсичен ефект, например при отравяния с нитросъединения. Клинично се изявява с тежък венозен застой. Хиповолемичен шок. Той е неспецифичен. Развива се вследствие загуба на течности и соли, която може да бъде абсолютна и относителна. Абсолютна загуба на течности се наблюдава при отравяния, протичащи с безсъзнателни състояния, когато не се приемат дневните нужди, а често има и загуби на течности и соли. Тежък гастроентероколитен синдром. При отравяния с гъби, чемерика, арсенови съединения, рицин, меден сулфат, корозивни субстанции, фосфорорганични съединения, сърдечни гликозиди, аспирин, нофилин, парацетамол. При обилни изпотявания, отравяния с фос, аспирин, пиразолонови производни, алфа и бета адреномиметици. Хиперсаливация. При отравяния с фосфорорганични съединения, мускаринови гъби, никотин, чемерика, лепонекс. Полиурия, отравяния с диуретици, обилни хеморагии, при отравяния с корозивни субстанции, антикоагуланти, салицилати. Фабрилитет, дължащ се на съпътстващото заболяване, което най-често е инфекциозно, или на острата интоксикация. При отравяния с атропин, аспирин, ксантинови производни, кокаин, амфетамини, антихистамини, въглероден оксид. Относителна загуба на течности и соли при вазомоторен шок и белодробен отук. Делир и конвулсии. Психомоторната възбуда със или без халюцинации, конвулсиите са честа клинична изява при острите отравяния в детска възраст поради незрялост на централната нервна система и невъзможността за локализиране на възбудните процеси. Наблюдават се при отравяния с ремицит, атропин, салицилати, пиразолонови производни, невролептици, трициклични антидепресанти, карбамазепин, ксантинови производни, алфа и бета адреномиметици, антиаритмици, кокаин, амфетамини, кофеин, фос, никотин, мускаринови гъби. Гърчове се наблюдават и при всички тежки отравяния, при които е налице мозъчен отек.
Увреждане органите на дишането се осъществява чрез директно увреждане на центъра на дишането при отравяне с церебродепресивни медикаменти, въглероден оксид, опиати, летливи разтворители. Отук на ларингса при отравяне с амоняк, корозивни субстанции. Отук на белите дробове при отравяне с церебродепресивни медикаменти, опиати, алфа и бета адреномиметици, фос, азотни окиси, пушечни газове, въглероден оксид, петрол и деривати, метхемоглобинообразуващи нокси. Химическа хипоксия при отравяния с въглероден оксид, нитрати, анилинови бои, нафталин и ядки на горчиви плодове, бадеми, кайси, череши, сливи. Характеризира се с остра дихателна недостатъчност, апноя, асфиксия, бронхоспазъм, белодробен отек, токсична пневмония. Увреждането на кръвта се осъществява чрез директно токсично действие върху формените елементи на кръвта, основно върху еритроцитите, но и възможен и токсичен ефект върху тромбоцитите, както и върху течната компонента на кръвта. Това са промени на плазмените фактори на кръвосъсирване. Количественото увреждане на еритроцитите се изразява с три процеса – хемолиза, образуване на метхемоглобин и на карбоксихемоглобин. По правило, хемолизата при остри екзогенни отравяния е вътресъдова. Предпоставки за развитието и са дозата на токсичната нокса, наличие на ензимни дефекти или на патологичен хемоглобин в еритроцитите. Хемолиза се наблюдава при отравяния с парацетамол, сулфонамиди, пеницилинови антибиотици, нафталин, анилинови бои, нитрити, рицин, меден сулфат. Включва се и в клиничната картина на випаринова интоксикация след охапване от змии. Отравяне с образуване на патологичен хемоглобин, карбоксихемоглобин и метхемоглобин, съответно при отравяне с въглероден оксид, карбоксихемоглобин и метхемоглобин при отравяне с сулфонамиди, нафталин, анилинови бои, нитрити. Течната компонента на кръвта се уврежда по два механизма – директен и индиректен. Директен – при отравяния с антикоагуланти, кумаринови съединения, синтром, родентициди. Индиректен – при тежки токсични увреждания на черния дроб, при които е намалена синтезата на кръвосъсирващите фактори. Наблюдава се при фалоидни интоксикации, отравяния с парацетамол, халотан, нафталин, цинков фосфид, жълт фосфор, арсенови съединения. Увреждането на киселинно-алкалното състояние се осъществява чрез нарушена регулаторна функция на дихателната система и бъбреците, нарушен клетъчен метаболизъм при тежки отравяния и коматозни състояния, нарушен воден и електролитен баланс. Тежка декомпенсирана метаболитна ацидоза е характерна за остри отравяния с метанол, етиленгликол и салицилати. Наблюдава се и при всички видове отравяния, протичащи с екзотоксичен шок, независимо от механизма на възникване. Синдромът на Менделсон е химическа пневмония, причинена от попадане на стомашно съдържимо в структурите на белия дроб. Стомашната солна киселина уврежда овеолокапилярната мембрана с последваща цитокин-медиирана паренхимна възпалителна реакция. Тежестта на уврежданията се определя от pH и количеството на аспирираното стомашно съдържимо. Най-висок риск за това спешно състояние са острите отравяния, протичащи с депресия на съзнанието и гърчове, както и корозивните интоксикации, осложнени с образуване на трахеоезофагиални фистули. Благодаря. И за да довършим спешните състояния, мисля, че се изключи или не. Спешните състояния в детската токсикология ще представя кома при остри отравяния. Анатомофизиологичните особености на детския организъм определят своеобразно протичане на острите екзогенни отравяния при деца. Централната нервна система е незряла, възбудните процеси не се локализират. Детоксичната функция на черния дроб е несъвършена. Водно-електролитната и киселинно-алкалната обмяна са лабилни. Повишена е проницаемостта на хематоенцефалната бариера и на кръвоносните съдове. Резултатът е ниска толерантност прямо екзогенни отрови, склонност към токсикоза и ексикоза, по-бърза резорция на отровата –
и по-тежки органни увреждания при остри отравения в детската възраст. Децата реагират с прояви от страна на централната нервна система и спрямо отрови, които не са невротропни, например корозивни нокси, а гърчовете са честа клинична изява при острите отравения. Увреждането на централната нервна система при остри екзогени отравения се осъществява чрез директно увреждане структурите на нервните клетки и нервните пътища от отравата или индиректно увреждане на клетките и нервните пътища при остро нарушение на сърдечно-съдова и дихателна система, при остра бъбречна и чернодробна недостатъчност, при нарушение на КАС и въглехидратната обмяна. Основание за насочване към диагноза остро екзогенно отравяне при неясна кома дават следните фактори. Остро настъпило нарушение или загуба на съзнание без видимо друго заболяване за това. Кома с остро настъпило нарушение на дишането или кръвообращението без наличност на други причини. Предшестващо комата повръщане без коремни болки или повръщане и диария без фебрилитет. Поява на делир без предхождащо психично заболяване. Поява на гърчове без данни за епилепсия или друго заболяване, водещо до такъв инцидент. В резюме, за отравяне трябва да се мисли, когато у напълно здраво дете внезапно или бързо настъпят болестни прояви от страна на храносмилателна, нервна, сърдечно-съдови системи, а обикновеното изследване не открива признаци, характерни за друга определена нозологична единица. За отравяне трябва да се мисли при всяка остро и внезапно настъпила промяна в обичайното състояние и обичайното поведение на детето. Анамнезата има своите особености при токсикологичните пациенти, както при възрастни, така и при деца. Трябва да си отговорим на следните въпроси. Кой, какво, колко, къде, кога, как? Отговорът на въпроса кой ни дава информация за социалния произход възрастта. Установени заболявания до появата на безсъзнателното състояние. Захарен диабет, заболяване на черния дроб и бъбреците, тиреотоксикоза. Поведение и състояние преди инцидента, ежедневни занимания. Болното дете единичен случай ли е или от група заболели едновременно или в кратка последователност от определено страдание. Отговорът на въпроса какво ни определя етиологията на острото отравяне. Понякога родителите намират в ръцете на детето опаковка или разпилени около него таблетки или разлята течност. Пита се какви медикаменти и битови препарати има в дома. По правило, децата не се самоотравят най-често с лекарства, с които са лекувани през последния един месец. Колко определят дозата, т.е. тежестта на интоксикацията. Когато се съобщава за неопределено количество от дадена отрова, винаги се приема, че е прието максимално възможното количество. Къде? В жилището децата намират предимно медикаменти, алкохол и битови отрови. На двора и в градината токсични растения и животни, на купон и в училище психоактивни вещества. Зададените въпроси целят и уточняване заболявания на членовете на семейството. Било ли е детето на друго място, при баба и дядо, на гости, в детско заведение, на зелено училище? Има ли дефектни отоплителни уреди и газови инсталации на мястото на инцидента? Кога? Визира сезонност, има значение за етиологията на отравянето и часа на инцидента, наличие на безсимптомен латентен период. Как? Пътят на проникване на отровата има значение както за диагнозата, така и за лечението на острото отравяне. Децата поглъщат на килограм тегло относително по-голяма доза от течните отрови, отколкото възрастните. Погълнатото количество таблетки, дръжета и прахообразни отрови зависи от вкуса им, но също така и от индивидуалните особености на детето, на състоянието на глад и други. Инхалаторният път има по-малко значение за детската практика, основно при отравяния с пушечни газове, въглероден оксид, летливи вещества, в това число някои психоактивни вещества и органични разтворители. При инхалация резорбцията на веществата е много бърза и с ефект на венозно впръскване. Нежната кожа на малките деца резорбира много добре редица отрови – алкохол, аспирин, нафталин, анилинови бои. Особено добре се всмукват отравите през мацерирана и възпалена кожа.
Повечето отрови преминават плацентарната бариера и могат да увредят плода, дори да предизвикат смъртта му и последващ аборт. Отровите и лекарствата преминават и в кърмата на майките, но в концентрация по-ниска от тази в кръвта й. Бързина на настъпване на безсъзнанието. Екзотоксичната кома настъпва бавно. При прегледа. При изследване на детето трябва да се установи кой е основният водещ симптом и кои са второстепенните симптоми. Специфичен дъх от устата на болното дете, от повърнатите материи или промивните води. Наличие в повърнатите материи и или промивните води на таблетки, части от растения или други нетипични за стомашното съдържимо материи. Необичайен цвят на повърнатите материи. Синьо-зелен при отравяне с меден сулфат. Жълт при отравяне с азотна киселина. Кафяв при отравяне с солна киселина. Черен при отравяне с цинков фосфит, сярна и азотна киселина. Отцветяване и корозивни промени по устните и устната лигавица. Наличие или не на гърчове, зеници, ширина, мидриаза, миоза или без промяна, симетричност, изокория, анизокория, реакция на светлина, добра, мудна или липсваща. Цвят на кожата, нормално цветена, бледа, наличие на цианоза, генерализирана акроцианоза и ихтер. Влажност на кожа и лигавици, нормално повишена, намалена, наличие на хиперсаливация и бронхорея. Следи от обождане, ожилване, охапване по кожата и тяхната характеристика. Дишане, брадипнея, апноични паузи, тахипнея, диспнея. Сърдечна дейност, нормофреквентно, участена, забавена, аритмична. Артериално налягане, нормално, ниско, високо, шок. Диуреза, адекватна, полиурия, олигоанурия. В токсикологията е много важна синдромната диагностика. Когато имаме кома, най-вероятно с неясна етиология, мислим за отравяне с бензодиазепини, антипсихотици, противоепилептични медикаменти, барбитурати, алкохол, въглероден окис. Съчетанието на когато имаме триадата кома, миоза, брадипнея, понякога придружено от брадикардия и артериална хипотония, мислим за отравяне с опиати. Кома, миоза, артериална хипотония, отравяне с фенотиазини. Кома, холинолептични прояви, отравяне с атропин, акинетон, трициклични антидепресанти, карбамазепин, антихистамини, амфетамини, пантеринови гъби. Кома и холиномиметични прояви, отравяне с фос, мускаринови гъби, баклофен. Кома, брадикардия, артериална хипотония, миоза и бледоитерична кожа, отравяне с хлорфазолин. Много често в нашата практика, между другото. Кома плюс серия гърчове, отравяне с ремицит. Кома, метаболитна ацидоза, обилно изпотена кожа, отравяне с аспирин. Кома и хипогликемия, отравяне с противодиабетни медикаменти. Кома и тежка декомпенсирана метаболитна ацидоза плюс крайна мидриаза без зенична реакция на светлина, отравяне с метанол. Кома, тежка декомпенсирана метаболитна ацидоза плюс ОБН, отравяне с етилен гликол. Най-трудна е диагностиката на отравяния с терапевтични дози медикаменти, поради това, че към признаците на основното заболяване се прибавят и проявите на медикаментозната интоксикация. В такива случаи на първо място трябва да се мисли за усложнение на основното заболяване, а на второ за предозиране или странично действие на медикамента. Решаваща роля в диагностиката на екзотоксичната кома има токсикохимичният анализ на биоматериали. Кръв, урина, промивни води. Ранното диагностициране на неясната кома като екзотоксична позволява своевременно прилагане на депурационна и антидотна терапия, които определят благоприятните динамика и изход от безсъзнателното състояние. Лечението на екзотоксичната кома е комплексно. Реанимационно, депурационно, антидотно, органопротективно, коригиращо, субституиращо и симптоматично. Благодаря за вашето внимание.